Трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни, да не търси пир. Моята съвестнечка инак ми говори, тази форма черна, що носи отгоре, не ме помирява с груби правила и ми предизвика много пътила. Мисля, че вратите на цивилния рай, как отвън изглеждат, никой тук не знае, че стаята ни класна не извожда нататък, че за света шумен, пътят е по-кратък. Той не преминава покрай строгия байпано, всичко се подготвя винаги по-рано. Трябва да се скача оградата висока, а дали ще тръгне, дали ще тръгне в правилна посока. Мисля, че човекът тук в тия лес има много ближни, от тях чака вест и в тях се склетва младокът да рече и в света греховен с устрем се завтече. Рече и излезе. 9 години той студира безпирно. Ходи по купони, любиш и немирно. Скита се бездомен, без сън и без покой, по бригади разни, често по запои. И носи съзнание крепо светлина на студентските плахи в родната страна. Думите му бяха и прости и кратки, будеше в жените само надежди сладки. Той си без китарец и като дете прост, но не като отшелник живееше в пост. Всичките хайлази познати му бяха, всичките пътеки крака му видяха. Кръчмата, тя знаеше дрезгавия глас и отворена за него безопасен час. Той се не боеше, от небето спеше, ходеше замислен, но и ведър беше. Вчера бе активен, днес е махмурлия, село бил е глухо и в улелия. Говореше явно на всякакви теми, за бунт, за свобода, цитираше поеми. А той беше беден, често гол и бос, но песните редеше, сякаш беше кос. Да. Той иде оженен. На 33 години и пак се залявал. Аз на 33 години и още се залявал. Той биде оженен. О, женитба славна, позор и по блясък ти си с кръста равна. Вярна му съпруга, само тя си знае как да се оправя този семейен рай, как да чисти риба, как да среща гости, как да спира Желю, да не пие през пости. Всички му другари са ти благодарни, о, светите нежна, винаги се права, вечно ще го любиш и бъди корава. Това е за теб. Благодаря, а това е жена ти. Отдолу пише: с уважение и почет към гения на Иван Вазов и святата памет на Левски, жалък стихоплетец си Богослав Маринов, Випот 78 година. Животна програма. Поемата за Зено сега. Утре по интернетката, за да се разпространи, кой пира. Научите шоуите. За още двама човека. Няма който иска, не иска да я научи. Дошъл да я знае. Да знаете. Голямо нещо е създал. Браво, Йо.
Или